фирмите могат да са социално ангажирани, ако искат. Това твърденията относно социалната ангажираност не трябва да имат, не искам да имат думичката трябва отпред. Който иска, нека е социално ангажиран, който не иска, нека не е. Най-важният социален ангажимент на една фирма е да е конкурентно способна. Ако една фирма се справя добре в нещо, това е бизнеса, който прави. Примерно, в моята фирма най-добрия начин да използвам аз моите ресурси и ресурсите на компанията е да правя най-добрите продукти. Като правя най-добрите продукти, хората ще вземат големи заплати, ще наемем още хора и това е начинът да създаваме стойност в обществото и добро за хората. Ако тръгна сега тези хора вместо да си вършат работата, да ги пратят да съдят гори, да чистят канали или разни други несвойствени социални мероприятия да правят, аз правя грешка. Всъщност разхищавам ресурса им, защото ако има такива мероприятия, хората отиват, събират се 50 човека, отиват и почват да боядисват един старчески дом. Стойността на това боядисване е примерно 5 пъти, 10 пъти по-висока от пазарната стойност на едно такова боядисване. Тоест за такива мероприятия да си направим кефа, да се почувстваме важни, но те не са по същество най-правилното употребление на ресурсите. Работа на бизнеса е да създава стойност. Нищо не е по-добро от това. Попитах ви това, защото вие създадохте и награда за образование. Подкрепяте също и София Прайд. Е, подкрепяме, ама без да не е работа. Той го правим за кеф. И не казваме, че той е нашата работа и така трябва да бъде и да го очакваме от другите. Ние си го правим, защото на нас не е кеф, а не, защото не е работа. Горде... Това са две различни работи. Две различни неща. Гордеят ли се слушателите, че са част от Лоутопия и че са в Лоутопия? Ще питайте ги тях. Ще ми са да се гордеят. Някои се гордеят, други не толкова. Вие как мислите? Че са доволни, хората са доволни.